Добър вечер! Вие гледате централната емисия новини на Агро ТВ с мен Валери Станев. Започваме с по-важните теми днес, 8 август. Засилени проверки на открити земеделски площи в Кюстендилско. Без нарушения по пазарите и борсите за плодове и зеленчуци в Русенско. Засушаването в Ямболско ще се отрази на гроздобера. От днес в Кюстендилско започнаха засилени проверки на открити земеделски площи. Целта е да се установи спазват ли се мерките за противопожарна безопасност. Припомняме, че през последните седмици почти в цялата страна заради пожари бяха унищожени хиляди декари гора. Проверките са съвместни с пожарната служба и регионалната дирекция по горите в Кюстендил. Първият обект е нива в землището на село Невестино. В момента ето тук се проверява, да виждате, че е направена минерализованата ивица, която се изисква съгласно законовите разпоредби и която има за цел да опази както житните масиви от огън, който би дошъл отвън, така и разпространяването на евентуално възникнал огън пък в другите съседните територии. Задължителната ивица според изискванията трябва да обхване целият терен от засадената площ, като се спази изискването. Ширината на тази ивица съгласно разпоредбите съгласно нашата наредба номер 12 за условията и реда за защита на горските територии от пожари трябва да бъде не по-малка от 2 метра. За стопаните има санкции, които са предвидени в Закона за горите. Те са съобразно всяко едно деяние, там са разписани и могат да достигнат дори и до 3000 лева, когато вече имаме нееднократно повтаряне на едно и също нарушение. А нарушенията пожарникарите наричат човешка небрежност при боравене с огън, а това според статистиката в Кюстендилско е причинило 18 пожари с засегнати над 200 декара. Масово се палят страничета след като се ожене. А техниката като си изправна и работи, хората се грижат за нея, няма такава опасност. Има вариант да се получи искра, ако в нивата има камък, който да закачи хедера на самия зърнокомбайн и да се получи искра. Съвместните проверки между горското стопанство в Кюстендил и пожарната служба ще продължат и в следващите дни. Без нарушения по пазарите и борсите за плодове и зеленчуци в Русенско от началото на масовите проверки в цялата страна. Съставен е само един акт за продажба на нерегламентирано място. Инспекторите от областната дирекция по безопасност на храните в Русе са посетили над 20 обекта, сред които и хипермаркети. На борсата за плодове и зеленчуци в Русе участваме в проверката заедно с инспекторите от областната дирекция по безопасност на храните. Те стриктно преглеждат придружаващите документи на стоките, които търговците са длъжни да имат. Фактура с складова разписка. Когато има внос и износ, се проверяват и ЧМР-то, което удостоверява, че транспортното средство наистина вози плодове и зеленчуци. От трети страни се проверяват и сертификат за съответствие на качеството. В обекта на Емил Денков всички плодове и зеленчуци имат необходимите документи. Мъжът се занимава с търговия от 11 години и казва, че не може да си позволи да не е изряден. В противен случай може да създадем проблеми. Гледаме стоката да е първо качество, клиентите да са доволни. Такава е политиката на фирмата. И при останалите проверки на стоковото тържище в Русе търговците се оказаха изрядни. Клиенти обаче коментираха пред екипа ни, че често попадат на некачествена стока. От доматите не сме доволни. С вътрешна жълтеникава обвивка вътрешната е и качеството е много лошо. Като сме питали тук, казват ни от България. Документ нищо не се представя. Не мога да бъде сигурен в никакъв случай. Сега има всяки стоки. Не е Македония, не е Гърция. Българска стока, пишете на етикета. Може ли да гарантират те и да им вярваш?
От областната дирекция по безопасност на храните обаче заявиха, че плодовете и зеленчуците в Русе са качествени и потребителите не трябва да имат притеснения. От началото на проверките, които ще продължат до 25 август, е съставен само един акт за нерегламентирана продажба на плодове и зеленчуци край русенския квартал ДЗС. Санкцията за нарушителя е до 2000 лева. Как горещото време се отразява в агросектора? Продължителното засушаване и високите температури в Ямболско ще изместят гроздобера може би с месец по-рано. Гроздето вече съзрява, по-ранните сортове ще са готови за бране до седмица-две, а големите преработватели все още нямат готовност за изкупуване на продукцията. На много места в региона сериозни валежи със съществено стопанско значение не са падали от близо 2 месеца. Последният дъжд в землището на село Хаджи Димитрово е паднал на 31 май. Край селото са около 1000 декара с различни сортове на една от малките винарски изби в региона. Засушаването се отразява най-вече върху бързото съзряване и принудително съзряване на гроздето и сумата от ефективни температури, които трябва да набере, пред това сухо лято и горещо, ги набира много за кратък период и зато гроздата озряват много по-рано. Значи процесът на фотосинтезата е термично регулиран. Значи при едно прохладно лято по-дълго време, при сухо и горещо лято, температурите от сумата от ефективни температури се набират по-бързо и гроздето озрява принудително. Ако сега завали, това ще създаде допълнителен проблем, защото гроздето ще се напука. Искат или не, лозарите скоро трябва да започнат с брането на ранните сортове, като шардоне и каберне совиньон. Ранното озряване създава проблеми, че винпромите са готови и клиентите не са готови. Най-малко дребните собственици се яват сега да купуват, защото никой не очаква това време, че ще има грозди. Винпромите не искат да поемат грозди. Няколко причини. Първо, че при тях те си правят някакви планове за тяхни сортови, за тяхни структури и ние се включваме в тяхната схема като допълнително. От 5 октомври нататък искат да почнат да изкупуват, тогава ще имат готовност. Но в момента гроздето е съзряло и до края на август е готово и просто биологически няма как да бъде задържано на полето. Местната винарска изба може да поеме капацитет от 100-120 тона грозде. През миналата година тук са стигнали до 800 кг среден добив от декар. Според прогнозите, заради ранното съзряване сега, едва ли ще наберат повече от 400-500 кг от декар. Трябва да се намерят и достатъчно количество съдове за съхранение на продукцията. Поглед и към тенденциите в цените на бобовите култури. С 26% е поскъпнала лещата на едро в рамките на една година. През юли 2015 килограмът е струвал 2 лева и 59 стотинки. Това показва анализ на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Значително поскъпване е отчетено и при захарта с 20 на 100. Ръст има още при цената на обикновените бисквити, обикновените вафли и пилешките гърди. Нисходящ тренд, средно с около 5-10%, се наблюдава при цените на едро на повечето хранителни стоки през юли спрямо същия месец на миналата година, сочи статистиката. Най-голямо поевтиняване има при яйцата с 21%. Спад в цената е отчетен още при копърката, ориза, маслото и малотрайните колбаси. Индексът на цените на хранителните стоки пада след 5 месеца на растеж. Основната причина е поевтиняването на зърнените храни и растителните масла. Това съобщават от Организацията по прехрана и земеделие към ООН ФАО. Увеличението на цените на захарта, месото и млечните продукти не е достатъчно, за да компенсира този спад. Индексът на ФАО за юли 2016 година е паднал за първи път за последните 5 месеца с близо 1,5% на годишна база. Индексът за зърнените култури отбелязва спад с над 5 на 100 за месец. Цените на пшеницата са по-ниски заради изобилните глобални резерви и добрите перспективи в Черноморския регион. Поевтинели са и растителните масла. Техният индекс губи близо 3% за месец. Цените на соята, рапицата и слънчогледа също са коригирани в посока надолу. Млечните продукти отбелязват най-бързо поскъпване през юли, с малко над 3% за месец. Най-голям скок има при маслото. При захарта индексът на ФАО се увеличава с 1,3% заради укрепването на бразилския реал спрямо долара.
Сега към едно полезно за сектора мероприятие на родното Черноморие. Вторият летен фермерски пазар в Бургас привлече десетки туристи и летовници в морската градина, които искаха да опитат натурално чисти продукти и да се докоснат до автентични рецепти. Големият интерес на фермерските пазари гарантира реализирането на още такива у нас, смятат организаторите. Освен различни сортове зеленчуци, билки и чисти натурални местни и млечни продукти от родни производители, поредният фермерски пазар предизвика огромен интерес с плодовите сладки концентрирани сокове от стари български рецепти. Сред тях такива от маслодайна роза, от бъс, от мащерка и мента. Идеята ни е да е домашно сладко и сиропи, такива, каквито бабите едно време ги правиха. Общо взето всичките ни клиенти, като пробват, си казват, баба ми едно време правеше такова нещо. Търговци предлагаха и уникално ръчно изработени детски играчки от прежда. Това е такъв силиконов пух и бебешка прежда, за да може да е сигурно, че децата няма да... че по най-близкото за тях и в същото време безопасно. Мекички, приятни са и въпреки, че са правени на ръка, могат да се парат с паралди. Сред атракциите на летния фермерски пазар беше здравословната и натурална петричка ювка по рецептите на баба Калина. Особеното на българската ювка, че това е традиционна закуска, която всъщност съдържа много добри съставки и се дава най-вече на малките деца. Впоследствие всички ние изпитваме носталгия към закуската от детството си. Според организаторите, фермерските пазари не само предоставят на хората натурална и биосертифицирана продукция, но и най-важното – обогатяват знанията на потребителите. Българските ферми още не са готови за директни продажби. По-успешният път е този на сдружаването, смята доцент Янко Горинов от Института по животновъдство в Костинброд. Директната продажба изисква много висока култура на управление на тази дейност. Тук трябва да има непрекъснат контрол ветеринарен, тук трябва да има непрекъснат контрол на хранителния продукт. Така че много ни е рано за този процес. Много ни е рано. По-хубаво е да се сдружават фермерите в определени кооперативи, съвременни кооперативи, да обединяват своите усилия и да се правят общи схеми за реализация на тази продукция. Вие гледате централните новини на Агро ТВ. Ето някои от следващите теми. Еколози настояват за окончателното определяне на вековните гори в България. Зачестяват случаите на убити защитени животни при почистване на пасища. Как се кара колело по тесни пътеки в Рила? Да се проведе обществено обсъждане за окончателното определяне на вековните гори в България. За това настояват от коалиция "За да остане природа в България" в изпратено писмо до Екологичното и Земеделското министерство. Като аргумент за исканата дискусия, природозащитниците цитират социологическо проучване. В него се посочва, че българите смятат горите за втория по значимост природен ресурс на България, а очакванията към държавните институции за тяхното ефективно опазване са нараснали с 11% за последните 2 години. И още. В България, в сравнение с цяла Европа, все пак са запазени стари гори, които са изключително ценни както за екосистемните услуги, които предоставят, така и за опазване на биологичното разнообразие, така и за задоволяване на някои потребности, свързани именно с тези екосистемни функции, които те предоставят. Говоря специално за връзката между старите гори и водата. Време е да разберем какво държавата ще предприеме в този случай. Агенцията по горите утре ще представи резултатите от иницииран свой проект за определяне на гори в фаза на старост в държавните горски територии. Форумът ще открие заместник-министърът на земеделието и храните Георги Костов. Опазването на животинския свят е следващата ни тема. Зачестяват случаите на убити защитени видове, като сухоземни костенурки, жълтокоремник и таралежи на територията на Сакар, Западна Странджа и Дервенските възвишения. Причината – много често фермерите почистват пасищата чрез машини с шредери. За това алармират от Дружеството за защита на птиците.
Еколозите са се натъкнали на проблема по време на проучванията за местообитанията на световно застрашения царски орел, които се правят по европейски проект. Основният проблем е, че масово се премахват храсти, храстови дървесна растителност всъщност от тези земи с тежки машини, бързо подвижни машини, които освен, че премахват храстите, всъщност убиват и всичко живо, което живее в тези храсти и е свързано с тази храстова растителност, което може да е нормална стопанска дейност в някои райони, но когато става въпрос за места от Натура 2000, тук вече говорим за нарушаване на националното ни законодателство, природозащитно законодателство, закона за биологичното разнообразие, тъй като се унищожават застрашени и защитени от закона видове. Има размита отговорност между земеделското и екологичното министерство по отношение на контрола при извършването на стопанските дейности в нивите от Натура 2000, допълват природозащитниците. Фермерите не са виновни за това. Често всъщност основният проблем е по-скоро незнание, липса на информация за това какви типове машини са позволени в Натура 2000, какви видове могат да бъдат увредени, в кои периоди на годината трябва да се работи, как трябва да се работи. Фермерите искат да си осъществяват тяхна нормална дейност и всъщност, ако са добре информирани, има правила, които са ясно разписани, те ще ги следват, както го правят с всички други останали правила, свързани с тяхната дейност. И сега към света на птиците. Над 30 сателитни предавателя ще бъдат поставени на лешоядите в България и Гърция до края на годината. Сателитното проследяване е сред най-съвременните методи за опазването на застрашени птици, като царски орел, египетски лешояд и червеногушата гъска. За целта на тази инициатива ни разказва Добромир Добрев, координатор на Българското дружество за защита на птиците в Пловдив. Ще поставяме сателитни предаватели на белглави лешояди и на черни лешояди също така. Това са едни много интересни видове. И двата вида са защитени в България, като гнездаш в момента е само белглавия в нашата страна, но пък черни лешояд, който гнезди в близко съседство, едва на 30 км от нашата граница в Гърция, много често използва район Източни Родопи, за да се изхранва и за да търси храна там. Сателитното проследяване трябва да установи какви са заплахите за лешоядите, които са незаменими санитари в природата и кои са причините за тяхната ранна смъртност. Предавателите ще бъдат поставени предимно на млади птици, за да се проследят миграционните пътища през целия жизнен цикъл на вида, от началото на размножителния сезон до излитане на малките от гнездата. Друг основен проблем при опазването на лешоядите са отровните примамки, които земеделците хвърлят срещу диви животни и хищници. В момента Българското дружество за защита на птиците работи по създаването на екип от кучета, на които основна цел ще бъде търсенето на основни примамки. Дейността вече е стартирана и в момента обучаваме първото куче и водач на куче в Унгария, които от септември месец се надяваме да започнат работа и в българската част на Източни Родопи. Добромир Добрев уточни още, че за случаите на открити отровни примамки ще бъдат подавани сигнали в съда, за да бъдат взети съответните наказателни мерки. Лешоядите са защитен вид по Закона за опазване на биологичното разнообразие. Нови правила в парка за танцуващи мечки в Белица. От 1 август посетителите спазват работно време и влизат в сходен билет, а събраните средства ще бъдат влагани за направа на нови кътове за отдих за посетителите и информационни табели. Снежана Любенова разказва. Промяната е въведена заради многото посетители в парка с цел осигуряване спокойствие на четириногите му обитатели, а цената е символична – между 2 и 6 лева в зависимост от възрастта на посетителите. Нормално. То навсекъде има вход, не може да няма. Все пак нормално нещата как трябва да са. По-добре ще е да има повече места и по-така уютно да е, още по-добре. Няма лошо да е. Последната отсечка от пътя не е много добра. Ако може това да се направи, ще сме доволни. От парка са категорични, че новите правила са премисляни дълго. Водещо при взимане на решение е спецификата на местообитателите в парка. Парка се отличава коренно от зоологическите градини. Затова искаме да няма промяна към поведението на мечките, т.е. да не очакват, че мечките ще бъдат хранени от хора
и през това време има почивка. А всъщност гледачите хранят мечките. Всяка една от мечките в парка за танцуващи мечки в Белица има тъжна история, започваща от оборите на роми-музиканти, където са измъчвани и стига до щастливата им среща с приятели на природата, които им намират нов дом, именно тук, в Белица, където за опознаване на обитателите стопаните обмислят нов проект. Парите от входната такса най-вероятно ще се използват за образование. Тук в парк пък имаме желание да поставиме повече табелки, повече информационни табели, т.е. всичко свързано с защита на животните, т.е. да запознаем децата. Другото, което искаме да поставим, повече интерактивни материали, т.е. хем да бъде забавно, но същевременно пък интересно, за да могат децата да се обучават по един доста интересен начин. А надеждата е наученото за животните да обърне хората с лице към природата, за да я опазят жива. Дано! И нещо любопитно и екстремно за финал. Как се кара колело по тесни пътеки в Рила? Отговор на този въпрос дават любителите на екстремното колоездене, които вече и по велоалеи могат да достигнат до високите точки на планината и 7-те рилски езера. Алеите са прецизно оформени, а колоездачите трябва да помнят, че за екстремният спорт са задължителни каска, наколенки, ризница и ръкавици. Невероятно, супер готино. Трасето е направено професионално, невероятно. Идеята за велоалеите в Рила планина се ражда преди година и подема от група ентусиасти. Сред тях са Дидар Амин и приятелите му. Гледали сме да изчистим трасето от всякакви опасни елементи. Това не означава да не е сложно и да не е трудно. Това означава така да са направени нещата, че да няма къде човек да получи сериозна контузия. Едното трасе е състезателно трасе, което е така уникално по рода си според нас. Очакванията са ни, че още до година ще можем да правим състезание по него. Има и едно много леко трасе, туристическо, по което буквално всеки може да се пусне. То е по-дългото. По трасето се преминава бавно с прецизна преценка на планинския терен и умения при управление на велосипед. А ако адреналинът се окаже недостатъчен, има още едно предизвикателство – рампа, от която се полита направо във въздуха. Надявам се, че сме направили продукт, който да надграждаме за бъдеще. Джиповете ще спрат. Ами този е един от най-чувствителните въпроси за района от години. Кмета на община Сапарева баня и Общинския съвет са органите, които могат да решат този въпрос. Надяваме се това в един момент да се случи. Тогава и излетът в планината ще бъде както някога – пеша или на любимото колело. И в края на емисията още веднъж водещите новини от деня. Засилени проверки на открити земеделски площи в Кюстендилско. Без нарушение по пазарите и борсите за плодове и зеленчуци в Русенско. Засушаването в Ямболско ще се отрази на гроздобера. Такива бяха по-интересните теми и събития днес, 8 август. Късната ни емисия новини започва в 22 часа и 30 минути. Подробности за времето утре и редовната ни борсова информация следват по Агро ТВ. От целия ни екип, приятна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.